Ще видите възможностите, които предоставя второто меню на апликацията Myki Watch. В момента след натискането му то става червено. Останалите иконки от менюто остават сиви. Това меню се нарича История на местоположението. На картата виждате, че часовника Myki е бил засечен днес 4 пъти, като в две от иконките има нарисуван сателит, което показва, че тогава часовникът е бил на открито. А в две от иконките е бил на закрито и е засечен през мобилния оператор. На това отговаря картинката в тях. В горната част на картата отново има черно поле, но този път не е с часа. В него има надпис «Днес». Отляво на «Днес» има стрелкичка, която може да натиснете. В това падащо меню ще видите до месец назад историята на движението на вашето дете. Например, с този Myki на 18 май е имало дълга разходка до Рилския манастир. В горния десен ъгъл на вашия екран виждате бутонче Play, което ако натиснете, ще започне бавно да се появява пътят, изминат от детето ви, от началото на пътешествието до прибирането му. Съответно, можете с още едно натискане да увеличите скоростта на илюстрирането на пътешествието до скорост 3. Виждате, че във всяка следваща клетка, която се показва, има час, който указва кога е бил засечен часовника. Ако натиснете още веднъж бутона Play, виждате цялата разходка от началото до края. В долната част на екрана има 3 опции. Първите две са възможността за добавянето на 2 безопасни зони. Можете да включите едната, например, и ще активирате командата «Изпратено», което означава, че ще имате нотификация в случай, че детето ви пристигне в безопасна зона или напусне безопасна зона. Кликнете на безопасна зона и чрез тази опция може да добавите периметър, в който се чувствате спокойни за вашето дете. Да кажем, например, че това е районът, в който той е на училище. Можете този периметър да го намалявате с минуса и да го увеличавате с плюса, ако периметърът е по-голям. Ще забележите, че кръгът ще нараства или ще намалява. Когато вече сте готови с позиционирането и периметъра на зоната на безопасност, натиснете зеления бутон «Продължи». В следващото поле можете да укажете начален и краен час на активно време на зоната във всеки един ден, който пожелаете. След като приключите въвеждането на данните, натиснете бутона «Готово». С това вече имате една активна зона за безопасност. Още нещо, което може да използвате в това меню е лимита на скорост. Натиснете меню Лимит на скорост. Това е предполагаемата максимална скорост, с която вие допускате, че вашето дете може да се движи. Ако смятате, че през деня би трябвало да се вози в автомобил, може да заложите по-висока скорост, а ако се придвижва пеша, по-ниска. От вас зависи да заложите лимита на скоростта, с която ще се движи вашето дете. Съответно, когато сте готови, натиснете бутон Готово. В случай, че детето ви развие скорост по-висока от уречената от вас, задължително ще получите нотификация.